Продължаваме разговора с господин Йордан Нехризов, председател на Българската социал-демократическа партия. Обещах на зрителите, господин Нехризов, да ви зададат въпроси, защото социал-демокрацията е нещо, за което трябва наистина да започнем да говорим по-сериозно. Добър вечер! Добър вечер! Ало? Ало, поли се обаждам. Слушам ви. Нали казвате как да има контрол за хората, които искат да станат слуга на народа и да бъдат парламентаристи? Да. Много лесно, заедно с името на такъв човек да се обявяват и телефонните му номера. И да се проверява всеки, който има въпрос, да го пита. В открит телефонен разговор, без да го обижда, каквото има за въпрос. Тук в Пловдив ние имаме въпрос. Кога е накрая ще оправят да имаме тролей, защото имаше едно време тролей и примахнаха ги. Да. Кога е накрая ще направят водопровода Въча, защото от толкова години, над 60 години го строят и не могат да го построят. Та Иван Костов, ГЕРБ, царята, кой не го строи, никой не го построи. Ето, имаме въпрос. Ще гласуваме за тях, но искаме да знаем тия хора, за които сме гласували, какво ще направят за нас. Некото Иван Костов да каже, че ние му дадохме властта от Пловдив, обаче той не направи нищо за пловдивчани. Благодаря ви, господин. Какво ще направи за нас? Да, благодаря ви. Наистина вече ще се разчита на хора, които ще поемат ангажименти, но би трябвало да определят и срокове за реализацията. Така, чух нещо интересно. Съответният политик да си остави телефона. Да. Това не е откритие. Тони Блеер, да, английски премиер, социал-демократ, между прочим, лейбърист, на времето е прави една кампания с пет обещания, с написани на една визитна картичка, отзад телефон. Да. Ако аз не изпълня тези пет обещания, обадете ми се на този телефон. Интересно е обаче друго, което чух. Хората в България трябва да разберат какви са задълженията на един или друг елемент от управлението. Въпросите, които постави господина за тролея, от Пловдив, да, от Пловдив за тролея, за водопровода и така нататък, са въпроси от компетенцията на местната власт на кмета. А от компетенцията на депутата са законите, които се куват в България. И тъй като трябва да се каже какво е направил, а аз си признавам, че съм бил в парламента като представител на БСДП, например, аз се гордея с това, че успях преди 15 години да прокарам един закон за гарантираните вземания на работниците и служителите при несъстоятелност, а също така една корекция в кодекса на труда, която примахна верижните срочни трудови договори. Мога да говоря и за още много закони, но се сетих за нещо интересно. Ставаше въпрос, че през 2003 година, мисля, се приватизира последната държавна банка ДСК. Да. Тогава бях в ОДСЕ и предложих да се запазят две държавни банки, в които да стоят всички публични средства, предприсъединителни тогава фондове и прочие, и които да обслужват държавни предприятия, болници и така нататък, и чрез които министъра на финансите да интервенира в финансовия пазар, ниво на лихва, такси, комисионни и така нататък. Скочиха срещу мене и казаха, че съм комунист, завършил ВИИ Карл Маркс. Последното е вярно. Що се отнася до комуниста, казах, след като капиталистите станаха, комунистите станаха капиталисти, празно пространство няма. Какво се получи на практика, след като либералите скочиха срещу тази идея? Навряха всичките пари в КТБ и съвсем пазарно ефалираха. Само, че има два списъка на тези, които са вложители с преференциални лихви, някои, които три пъти огромни лихви. Преференциални лихви, и тези, които са теглили кредити, но не са ги върнали. И държавата плати 1 милиард към гаранционния фонд, за да може да се изпълни тези закона. Знаете ли, кое ми е тъжно? Да. Много ми е тъжно, сигурно и на ваше ви е тъжно. Няма и в двата списъка.
и в теглилите, и в тези, които са били в преференциалните листи. Трябва да ви кажа, че аз съм минавал само покрай КТБ, никога не съм влизал вътре, така че не може да ме има и в техните списъци. Имаше и още един елемент. Да. Значи, точно 2003 година, 2002-2003 година беше спора за приватизацията на ЕРП-тата. Да. Трима депутати застанахме зад синдикатите и аз бях един от тримата, който каза, че елемент на националната сигурност, каквато представляват тези ЕРП-та, не трябва да се приватизира, защото утре някой ще реши да опъни шалтера и министър-председателя ще търси газ за лампата или за свища, образно казано. Минаха 10 да. Години и се оказа, че извършената тогава велика приватизация е една от най-ужасяващите резултати на приватизацията, а на всичкото отгоре останаха и едни съмнения, защото коментираха, че държавата запазвала контрол от 34% в участията, па те се оказаха 33% и сега разни съдебни дела се водят по въпроса и не е ясно кой, как и що е работил. Но завършвам и с това. Сработва правилото от един италиански филм на времето. Следствието е приключило, забравете. Забравете. Благодаря ви за този обстоен отговор на нашия зрител от Пловдив. Надявам се, че е доволен. Сега да чуем още един въпрос към вас или едно мнение. Добър вечер. Добър вечер, господин Колев. Слушам ви. От сърце приветствам Данчо Нихризов. От сърце благодаря. Го приветствам. От София се обаждам, казал се Любен Божилов. Благодаря, точно Любене. Въпросът ви беше какви хора трябва да бъдат избирани на ръководни постове и въобще да ръководят държавата. Точно такива като Данчо с много богат опит в економическа и стопанска сфера, които да ръководят държавата, а не да са послушници на държавник, който за всички е ясно, че е неграмотен, който ръководи цялото правителство и се е обградил с такива, които му ръкоплескат. Пожелавам му на Нихризов успехи в бъдеще и желая такива като него да изпълняват заветите на Петър Дертлиев и да ги претворят в действителност. Здраве желая и на вас, господин Колев. Благодаря ви много. Все пак да припомним Петър Дертлиев какво каза. БСДП е единствената разумна алтернатива. Спомня ми се за този голям българин. Чухте какво каза нашия зрител? Малко ми стана неудобно. Значи, всеки човек има положителни, не до там положителни качества. Благодаря на господин Божилов за мнението. Важното е едно нещо. Да. Важното е да те водят разума и да търсиш познанието и оттам интересът да бъде интерес на обществото, а не интереса на джоба, както много често се случва в политиката. Мисля, че този път наистина трябва да бъдат подбрани хора, които ще свършат някаква работа. Както вие казахте, това, което сте направили в парламента, в който бяхте, всеки народен представител, ако направи поне по две неща, не повече, за това, което вие говорихте, наистина ще бъде свършена много работа. Значи, по принцип, работата на народният представител е да работи върху изграждане на едно законодателство и то да работи и с експерти, и самият той да бъде експерт, защото когато казвам направих закон, това означава, че аз съм писал текстове на този закон. Да, вярно, не съм юрист по образование, инженер съм, второто ми висше образование е икономика, но човек трябва да работи със сърцето си и да може да отбере баланс. Каква е ролята на тъй наречената политическа класа, за която в България се говорят много грозни думи, а нея фактически я няма. Това е онзи кръг от хора,
който трябва да направят баланса между интересите на труда и капитала. Интереса на труда по-малко да работи, повече да получава. Това е естествено. Интереса на капитала повече да му работят, по-малко да дава. И оттам нататък следващият етап. Балансиране на интересите на корпорациите. И какво получаваме в момента? Започна го, между прочим, НДСВ в 39-то Народно събрание. С преходни и заключителни разпоредби започва да променя друг закон текстове. Това, че става пълна какафония, е най-малкият номер. Ама, вие сте били в парламента, вие знаете как стана промяната на изборния кодекс чрез закона за извънредните ситуации. Значи, що се отнася, моето становище беше внесено в при президента, когато ви говорих за предложението, е, че когато правиш избор на законодателство, трябва да бъде там, а не в друг закон. И тук ще дам един много интересен пример, с който хората се сблъскаха. Малцина забелязаха, че парламента промени закона за извънредното положение през май месец и въведе извънредна епидемиологична обстановка. Да. Тогава написах, че ние повтаряме челният опит на Константин Мурабиев от 34-та година, дето отменил Конституцията, почнал с наредби закони да управлява. А доктор Детлиев казваше, не гледайте 34-та година, ние ръкопляскайте толкова, че махнал партиите, защото през 1944 година дойдоха другите, след 19 май и 9 септември. Сега в момента какво се получи? Министъра на здравеопазването има право да издава заповеди, които по същество са със силата на закон. И в 17 часа сложи маските, в 19 часа ги махни. В четвъртък затвори този бизнес, в петък го отвори. Когато няма едно постоянство в законодателството, се получава абсолютно противоречие, объркване. И това се получава естествено, защото го пишат различни екипи в министерството. Затова има парламент, затова се прави съпоставка. И едно законодателство, най-важното за него е да бъде устойчиво. Да знаеш, това е право, това е задължение. А не всеки ден да ти го сменят и да стигнем до оня вид за мечката. Заел, скубиш ли се? За мен беше много така ужасен момент, защото тогава пътувах, когато пътувах и в 11 часа и половина съобщиха по радиото вечерта, че от сутринта цялата държава е затворена. Да, ето нагледно, нагледно положение. Също нещо се получава сега в изборния кодекс. Да. Значи, посредством закона за извънредното положение, т.е. за извънредната епидемиологична обстановка, която е пък в закона за извънредното положение, се сменя ситуацията. Ами, представете си, почти съм сигурен, че всяка изборна комисия, във всяки регион ще има собствено виждане по въпроса как се прилага при карантиниране, какво се прави в една или в друга ситуация. Едно законодателство, пак повтарям, по мое виждане, трябва да бъде устойчиво и текстовите трябва да бъдат в този закон, който урежда съответната благодаря материя. Благодаря ви да чуем още въпроси и мнения за това, темата, която разискваме в момента. Добър вечер. Ало, добър вечер. Слушам ви. Добър вечер. Добър вечер. Господин Колев, чувате ли? Чуваме ви добре, да. Добър вечер. Искам да господин Дехризов да го поздравя и да го попитам има ли други социал-демократи да нещо да каже за господин професор Томов. Искам да му чуя мнението. Благодаря ви. Значи, социал-демократите произлизат от Българската социал-демократическа партия. Преди това е била БРСДП, Българска работническа социал-демократическа партия. Възстановената БРСДПО през 89-та година на 26 ноември няма нищо общо с онези отрочета, които се появиха след роението на и приименуването на Българската комунистическа партия в Българска социалистическа. Що се отнася до така наречените социал-демократи, всеки
може от тези, от този происход, всеки може да има собствени виждания, но ние говорим за традиционната социал-демокрация, която почива на устои в продължение на 120 годишна история. И къде е особеността, с което бих казал на господина? Докато комунистите, тесните социалисти, които са станали комунисти, са работили на ленинския принцип експроприация на експроприаторите, социал-демократите на Янко Сакъзов, Константин Бозвелев и така нататък са работили за създаване на солидарни структури, кооперации, популярни банки, акционерни дружества и за издигане образователното ниво на работниците. А познайте сега коя партия от двете в онзи период е била по-многобройна. Естествено, партията, която иска да експроприира. Много е по-лесно да вземиш от някого и да кажеш това е мое, отколкото да построиш с колективни усилия с друг човек и да работиш заедно в името на прогрес. Зато... Той сега става така. Изваждането е така популярно действие за много хора, но събирането... Именно за това аз започнах моето изказване. Много е лесно да кажеш какво трябва да се примахне. Трудността идва от следващия момент. Какво ще построиш, какво ще сложиш на негово място. Защото иначе остава дупка, а тази дупка не може да съществува в едно законодателство, в едни обществени отношения. Добър вечер. Ало? Явно не ни е чакал този зрител. 02-91-444-33-37. Здравейте и добър вечер. Да говори с господин Колев. Говорите вече с мен и с господин Дихризов. Ало? А с господин Колев искам да говоря. Ами говорите с мен, госпожо. Ама не ви чувам. Не ви чувам, господин Колев. Абе, ние ви чуваме добре, говорете. Ама аз не го чувам. Да, кажете. Ало? Да, говорете. Защо не ме свързвате? Ама свързана сте, госпожо. Цяла България ви слуша вече една минута. Добре, ами... Защото аз не го чувам него. А добре, пак, ако го повторите още веднъж, ще ви изключи. Телевизора ми е спрян. Ами добре, говорете. Колеги, не ме чуват зрителите. Добре. Да. Господин Колев, да. Радвам се за вас да сте жив и здрав и за госта ви. Господин Нехризов, да. Благодаря ви. По някаква си слука, орел, рак и щука, са спрегнали в каруца. Орел е теглил нагоре, штуката напред, рака назад. Какво ни чака нататък? Патриоти душа дават, но не своята душа, мили братчета, а душата на народа. Румца, човек ли ма? Ум царува, ум ругува, ум пак и пасе. Ако има разум и здраве, всичко е наред. Благодаря ви, госпожо. Благодаря ви. Госпожата използва много така интересен начин. Да, чухме няколко поговорки. Чухме Ботев в преразказано обаче, патриот. Обаче тия поговорки, които са актуални. Да. Чухме и една басня. Орел, рак и штука. Орел, рак и штука. Така че госпожата просто сигурно искаше да събере в състоянието на държавата в тази алегория. Естествено, има своето право, но да направим пълен анализ няма смисъл. На това нещо. Да чуем, няма смисъл. Защото и времето ни вече напредва, да чуем още един зрител. Добър вечер. Ало? Добър вечер. Добър вечер, господин Колев. Слушаме ви. Имам едно предложение към вас. Кажете. Когато влизат гости на всякакви различни партии, задавайте им въпроси. Когато влязат в този парламент, ще... Предложат ли закон за откриване досиетата най-после и да виждаме, когато вече са кандидати за народни представители, да видим кой е. Защото имаме вече анкета в парламента, едното е сега министър на отбраната, а другото се живее в Унгария
А ние му плащаме заплата, разбираш ли. И идва от време на време тук в България, като покажат в медиите там тяхните и на надзирава ръжеше на Хоклана тук, че българския народ е еди какъв и се взима шапката и пак се отива в Унгария, живурката е живота и се взима заплатата от нашия гръб, от данните. Най-после ще открият света много тикета, ама те са двете явници. Добре, благодаря ви. Казахте, че няма да коментирате. Всички знаем за кой става въпрос. Да, знам за кого става въпрос. Иначе, що се отнася до мен, аз съм проверяван вече предполагам, че 5 пъти. Не съм агент. Досие в държавна сигурност нямам. Но, що се отнася до нещо друго, искам да кажа, което влезе също в параграфа. Следствието е приключило, забравете. Имаше изнесени пари от България, които останаха като наш външен дълг. Да. На времето много се коментираха. Двама души през 2004 година внесоха едно парламентарно питане, което излезе с решение. Това е за задграничните дружества, които останаха нашите изнесени пари. Единият се казва Лъчезар Тошев, моя колега, другия се казва стоящия пред вас Йордан Нехризов. Има решение на Народното събрание от 2004 година, декември месец. Ако мислите, че една запетайка от това решение е изпълнено, много се лъжите. От 2005 година има също едно решение, пък за тези пари, които са раздавани на братски партии и братски организации. И оттам има решение на Народното събрание, което е все пак официален документ. Минаха, това е от 2005 година, мисля 29 май, по спомен казвам, и от това решение не е изпълнена нито една запетайка. Така че ние сме парламентарна република. И когато парламента реши нещо, то би трябвало да задейства съзнанието, а не интереса, да бъде зацапан проблема, забравен, защото по този начин ние можем да забравим много неща. И днес в схемата, за да бъдат модерни европейци, много днешни европейски настроени среди, които преди това бяха съветофили, говорят за това. Хайде да се откажем от нашата история. Човек, отказвайки се от своето минало, се отказва на практика и от настоящето, а що ще направи в бъдеще, един Господ знае. Както казахте, да ви кажа една новина от последните минути. Жозеп Борел, знаете, че е ръководител на европейската дипломация, който е казал нещо много интересно. Сега не знам как ще реагират много хора. Европейския съюз трябва да води диалог с Русия, ако иска да бъде играч на световната сцена. Има, аз казах още в предното встъпление, че има 4 центъра, които в момента определят основната развитие на света. Единият, естествено, е Съединените щати, другият икономически център е Китай, третият е Русия, четвъртият е Европейския съюз. В политическо отношение единственият път, ако не искаш да стигнеш до една гореща война, е да водиш диалог. Въпросът е с кого водиш диалог, тъй като по някой път се получава интересен елемент. Диалог е воден, опити са правени още от обществото на народите и така нататък, международни организации, да, след това ООН и тъй нататък. Въпросът е дали днес не сработва друг елемент. Натиска на силните по отношение на това те да определят проблемите. Да, Борел е човек, който се занимава с политика и той друго не може да каже. Но, днес е бил в Москва и това е казано там, да. Но специално, що се отнася до човешките права, до спазването на демократичните принципи, ние трябва да залагаме на това международната общност да воюва на правото на човека да каже своето мнение. И знаете ли, има един много интересен елемент. Мисълта казва, че била на Волтер, други казват не на Волтер, но беше популярна в 90-те години.
Аз не съм съгласен с тебе, но до смърт ще отстоявам правото ти да кажеш своето мнение. Много ви благодаря, господин Нехризов. Благодаря ви за днешното гостуване. В най-скоро време ви очаквам отново да продължим този разговор, защото вие сте един мъдър човек, един човек, който е преживял много неща. И ви благодаря за това, че отделихте толкова време на нашите зрители. Да благодаря и на тях, че зададоха интересни въпроси и така ни насочиха към интересни теми. Благодаря на вас, благодаря и на зрителите за въпросите. Благодаря ви. Вечер. Време за реклама.